Welcome to RELOGIA, where all disciplines connect via art, sci, tech, triologues. The passion to evolve. The more you know, знанието е страст да се развиваш. То е вдъхновение. Колкото повече знаеш, толкова повече искаш да знаеш. Знанието е безкраен процес с много пътеки, по които да се организираш, да учиш, да общуваш, да образоваш. Познанието ти дава силата на времето, силата да създаваш, да препотреждаш вселената си. Екип трети. Образование сти. Става дума за триалог пети, наука, технология и на стола на изкуството Жил Скот, професор за изследване в Института за културни изследвания, Университет по изкуствата Цюрих, Швейцария. Здравейте! За мен е удоволствие да съм тук, защото това е начало на нещо изключително интересно и полезно. Ще говоря за креативните инкубатори за обща култура. Основах програма, наречена Швейцарски хора на изкуството. В лабораториите повече от 40 човека, които изживяват, работейки в изкуството, в науката. И като говоря хора на изкуството, от танци до рисуване. Има и една организация, Лазер Цюрих, за да можем да създадем една общественост около идеята за наука, технология и изкуство, така че съм по-скоро теоретик, човек на изкуството, някой, който създава контекст. Искам да говоря за това невероятно начало на въпроса, а именно теорията на двете култури от Сипи Сноу, 59-та. Това е стандартната аналогия между изкуство и наука. Имате двусмислица, поетична метафора от една страна, а от другата страна дидактично, дедуктивно, аналогично и така нататък, като подход. Всички тези разделения на образованието с социалните науки по средата повдигат въпроси от рода на добре, това е изкуство или наука? Кой определя критиката на естетическите стойности? Трябва ли изкуството да иллюстрира или представлява науката пред публиката? И какво получават социалните учени от изкуството или дизайна? С други думи, как се включва изкуството в науката? Но аз повече харесвам ето тази структура. Тя е по-интересна от гледна точка на образованието и може би на тази тема трябва да мислим. Създаването на едни смесени зони между дисциплините, припокриващи се, независимо дали става дума за хора на изкуството, учени или дизайнери. И за това ще говоря. Тук говорим за неща, които се базират върху разбирането за живота. Места, където проблемите могат да бъдат обсъждани. Проблеми, които имат нужда и критично и мултидисциплинарно разрешаване. Така че нека да погледнем тези зони на препокриване. Вие къде бихте се поставили в тези смесени зони? Аз бих се поставила в черните точки по средата, защото постоянно се намирам в тази зона, която е интересна, защото съчетава всички дисциплини. И считам, че точно тук изкуството, образованието, науката се сливат на нива и от студенти, дипломанти,
Магистри, всички те могат да попаднат там. Това е възможно да споделяте знания, да споделяте различни методи, критичен анализ на различните дискурси. Това са ви зоните на препокриване, върху които трябва да се съсредоточим. И вече латералното мислене е ценно тук. То действа най-добре. Едвард де Боно каза, че решаването на проблеми чрез латерално мислене, с други думи по творчески непряк начин, като използвате мислене, което не е очевидно, и включва идеи, които няма как да постигнете, ако карате стъпка по стъпка по стандартната логика. Лин Маргулис казва, че науката е международна дейност, но човек винаги трябва да мисли и странично, латерално. Нейният съпруг беше Карл Сейган, физик, естествено, че оказала влияние върху живота й, а тя беше революционер в биологията. Винаги е казвала, че повечето време не е била в генетичната лаборатория. По-скоро тя ходила по чуждите лаборатории в Бъркли. И затова е много важно да мислим за начин, по който може да ни осигури такива смесени зони. Инициативи от гледна точка на образованието могат да възникнат там. Ето един прим, който ние започнахме. Нови методики, подбор на специалисти, където да има хора от различни дисциплини, експерти, не експерти, които да се включат. Какво означава това като общуване? Достъп до нови материали и методики. Дори ако говорим за материали от рода на микробиологична лаборатория, този начин на мислене е вдъхновил критичен анализ, нов начин да предавате ноу-хау и разкрива нови потенциали за комуникация. Ще говоря за конкретни примери в момента, където хора на изкуството са развили творби, защото са познавали хора на науката и са приложили техния поглед. Примери от растежа на живота, изследване на поведението, материя, енергия, еволюция, екология, групови инкубатори за развитие на местните общности. Нека да тръгнем с биологичната лаборатория. Тя самата е инкубатор за креативни практики, но за хората на изкуството те са свободни, защото няма да се борят от идеи, които ги водят в неподходяща посока. Така че можем да научим дефиниции и дискурси, да променяме инструментариума си или да го калибрираме по друг начин. Работата в екип е много важна, защото няма как да работите в науката без екип. Иначе няма да има нито иновации, нито нов потенциал. И това трябва да се завърта, така че да имате успешен растеж на идеите и проектите да се развиват. Това е един мой проект. Той идва от научна лаборатория. Виждаме как се развива соматичния кортекс. Имаме карти, които ни помагат да разбираме нашето взаимоотношение с пипането, триангулацията, текстурата на материята, която изпитваме. Така че тук интерпретираме проблемите, които имаме при инвитро процедурите. Ако имате намеси от околната среда. Дали може да тръгне клипа? Както и да е, ще ви го опиша. Проект, вкарвате ръката си в невротуба и получавате различни модели на растеж, които можете да насочвате в правилна или неправилна посока. Можете да си взаимодействате с този тачскрин, който е на принципа на отворена книга на ресекция.
и може да пускате етанол в инвиво средата и когато го правите, получавате на различни проблеми. Наречем синдрома на алкохолизма, когато майки пият много. Това е интересен проект, където наблюдаващия влиза в ролята на разрушаващ ембриона. Има много примери на инкубатори, които са базирани на тези тема, като хормони, осъзнаване на тялото, да разбирате инвалидността, естествените стимуланти за общество и мозък. Имате най-различни въпроси тук. Самата лаборатория, например, може да е реална или портативна, или да получите биомимикрично вдъхновение от лабораториите и да имате лаборатории в общественото пространство. Така че растежа, метафорите за поведението водят до латерално мислене. Те са базирани на латерално мислене. И много от биоизкуството като проекти се основават на поведение. Вие инвестирате в имитация или на някаква инвалидност или нещо друго. Това са все неща, които ме интересуват след 16 години опит в невронауката. Минавайки към следващия пример, става дума за материя и енергия. Роман Келлер, човек на изкуството, който си сътрудничи с двама учени, влиза в архивите на физиците и гледа какви са потенциалите на парната енергия. Тогава, 1939 година, е имало сериозни възможности. Била е построена ракета, която с парен двигател е летяла 2 км, почти да излезе от атмосферата. И те доказват при това сътрудничество, че имате едно гориво, което е съвсем възможно за използване. Парата. Било е зарязано, но защо? Друг пример. Когато се изследват най-дребни частици, които вредят на здравето във въздуха, замърсяването. Тук използвате и метеоролози, защото те ви дават инструментариум за измерване и разработвате проект, където хората по улиците, колите по улиците променят и този водопад, който виждате, и звуците му, за да ги думи, колкото е по-мръсно, толкова по-различен става цвета и звука. И това вече дава информация на хората за това, че има замърсяване и какво е това замърсяване. Така че материя и енергия има много интересни работи в тази област, съвместни, да речем, визуализиране на данни. Ускорителите на частици се използват, защото физиката винаги ми е била интересна. Обикновено при физиката имате взаимодействие между тела, което е много интересно. И вече преценявате и при провал, какво това ще ви донесе като развитие. Много е важно да разбираме, че това е част от иновацията. Грешките водят до развитие и тези смесени зони също ще разчитат не само на успех, но и на грешки, от които да се учим. Други примери, да речем, наука и медийно изкуство в околната среда. Пак Стефан Нойхаус, невробиолог, морска биология, Крис Робинсън, те участваха в проекта. И тук виждате една диаграма. Взаимодействието между окото и околната среда, биоразвитието от медузата през калмарите до нас. Тази камера с фоторецептори ви дава поглед върху еволюцията. Това е в големия бариерен риф и избирате или да затоплите водата, ако затоплите водата, имате повече медузи. И публиката може да контролира средата по този начин, да я променя. Вече имате подсилена реалност. И това е проект, от който хората се учат за това как въздействат върху околната среда, какви са проблемите на киселинността в бариерния риф.
С други думи, примери за креативни инкубатори, много има такива. И за поведение, за еволюция, за животинския свят, за Арктика и Антарктика. Така че полеви изследователи, които събират данни, да речем, доколко губят тюлените хабитата си. Мога да ви давам хиляди примери за хора на изкуството, които работят в сферите на науката и дават много интересни резултати на публиката в съвместна работа. Въпреки това, че много скоро се е появил човека на планетата, ние сме арогантни, ние имаме сериозни материални изисквания, ние растем много бързо, а не сме толкова устойчиви, колкото си мислим. Ние не можем да растем без ограничения. И тази идеология господстваща, въпросите, които повдига това наше поведение, води до все повече групови инкубатори, които да дадат отговор на тези съставни проблеми. Защото средата е естествена, социална и политическа. И в тази дискусия, тези две точки, които много често съм повдигал като въпрос, етиката. Сандра Хардинг, социален учен, пита, чие знание се произвежда и в полза на кого? Кой плаща, кой наблюдава тези научни изследвания и какво е нашето разбиране от молекулярната биология, например? Защото трябва да помислим, когато става дума за групови инкубатори. Ние не сме отделни личности, ходещи по планетата. Ние сме ходещи екосистеми, съставени от микроби. Микроби има в почвата, във водата, в телата ни. Като бактерии, като гъбички, като вируси, всичко това е част от нашата кожна микрофлора. Те покриват тялото ни отвътре и отвън. Имат симбиотично взаимоотношение с интерфейса между тялото ни и средата. А този интерфейс е кожата ни. И ще ви покажа няколко идеи за групови инкубатори и какво се случва в момента във връзка с връзката между изкуство и наука. Това е един мой дипломант, Евгенио Тисери. Той работи заедно с Гелика Хилбек, която агроеколог, за да съвлят една медийна платформа на изкуството за фермери. И вече обществеността може да използва тази платформа, да си води записки, да си общува. С други думи, нараснахме от 20 до 6 хиляди ползватели на платформата през последната година. Прекрасна, иновативна инициатива, която ни дава възможност да сравним какво се случва в дадена ферма във връзка с промените в климата. Работя и с широката общественост. Ето тук един проект, който миналата година приключи. Тази година пък го въведохме в Базел. Става дума с хора с нарушено зрение, които си взаимодействат със средата и изследваме въздействието на околната среда върху тях. Тук работя с различни хореографи, различни групи хора с проблеми със зрението и заедно вече обсъждаме местната ситуация, общуваме с местната общественост по проблемите на средата около тези хора. Използваме разговори с тях, говорим за това какви звуци си спомнят, какви материи са пипали и ги използват, как усещат средата си. И включваме това в едно танцово изкуство, танцов проект. И те вече работят с съответната компютърна технология, която да помага. Ето тук още проекти, хора, които работят с жени, за да поощрят равенството, да ги областят. Това е, направете си сам, идеология в Виена. Важно е да се види тук как хората в обществото, гражданите, поемат своята роля в инициативи по образованието и се опитват да си помогнат един на друг, да разработват добри компютърни програми.
с потенциал за много добро развитие, защото идва от добри хора. Важно е да се оповестят етичните проблеми, които имаме, разликите, като предложим услуги. Ако погледнете какво се случва в средата на технологията, има хиляди различни лаборатории, групи от хакери извън институциите. Те трябва да бъдат признати за техните смесени зони и работата им в тях. Друг проект, който правим, нарича се да се опитаме да оповестим на местната общественост различни теми, да повдигнем дискурси между хора на изкуството, учените и местната общественост. Ето тук в едно кафене, научно кафене, и се обсъжда, да речем, биохакинг, отпадъци. Използваме този формат, за да могат хората да си кажат мнението и да се учат, защото не всички имат достъп до необходимата информация. Споделянето на теми обединява нашата култура и създава смесени зони, в които можем да мислим критично и латерално. Креативният инкубатор е пространство за съвместно дискутиране, взаимно разбиране, не само за нови открития, но за да можем хората, които не са достатъчно бе информирани, да получат език, за да могат да опишат своя опит. Така че тези инкубатори продължават да създават система със собствена логика, те ни дават път напред, по-добра социална интеграция за проблемите, поредица енергетични субкултурни програми, които размиват границите между култура и социални системи, действия, които не са базирани на личен интерес или мотивация на масовите медии. Експерти се срещат с неексперти, за да споделят идеи, които да въздействат на обществото за добро. Кодекс от практика и етика за бъдещите поколения. И мисля, че това е, което имах да ви кажа. Може да ми е спаднала батерията и затова не ми действа добре това, но ето ви места, на които можете да получите повече информация за тези проекти. И за мен е много важно да разбера, че има много хора, които имат инициативи и те искат да ги приложат творчески. Не е задължително това да става в институция. Може и извън институцията да се реализират те. И точно тези инкубатори, пространствени инкубатори с латерално мислене, те може да са нещо, към което искате да се присъедините. Благодаря ви. On the science chair. На стола на науката Владимир Гарков. Доктор Владимир Гарков. Director General for Education and Culture. От Генералния директорат към Европейската комисия за образованието и културата в Брюксел, Белгия. All right, thank you. Благодаря ви. Благодаря ви за фантастичното събитие от световна класа. Ще се опитам да бъда кратък. Както можете да видите, целта ми е да ви запозная повече с дейността ни в Европейската комисия по отношение на холистичното образование. И ще започна с мястото, на което се намираме в момента. Извинявайте. Така. Намираме се на центъра на Балканите. И бих казал, че това е сърцето, люката на западната цивилизация по начина, по който я познаваме. А това, което е отличава от останалия свят, е агората. Това е пазарния площад. И тук искам да стигна до същината, която засяга и думите, на които вече бяха казали.
че 21 век не определя нови умения. Тези умения се определят от хилядолетия. И говоряки си за Агора, Филипополис, нали знаете къде е, как се казва Филипополис? Не, сами това е Пловдив, точно така. А кой е бил Филип? Кой е дал името на града Филипополис? На кого е кръстен? Филип II е бащата на Александър Велики. Да, говоря за събития от преди 2500 години. Идеята на холистичният подход не е нова. Тя вече съществува от известно време. Сега ги наричаме ключови образования, основаващо се на ключовите компетенции. За да може да се направи, за да можем да направим връзка към миналото, ще погледнем следната рамка. Това е рамка, която е обновена от комисията миналата година и включва всичко, за което говорим днес тук. Говорим за творчество, творческо изкуство, за културно разбиране, за езици. И разбира се, най-основното и най-важното са наука, математика и грамотност. Идеята на тези ключови компетенции, че включват три компонента, на първо и най-важно място е познанието, уменията и отношението. Ключовата дума, която бих искал да подчертая, е всичко. Всички. Ние не говорим за компетенции, които са характерни за професионалисти. Не. Това са компетенции, които са важни за всеки гражданин, който ходи по земите на древните гърци. И друго, което искам да подчертая, ако мога да се върна, е... Вероятно забелязвате, че съкращението STEM от образователна гледна точка е друга, е различна концепция от дигиталните концепции. Това е наука и математика. Разбира се, от професионална гледна точка специалистите в STEM включват и умения в информационните технологии, но когато ние обучаваме нашите деца, започваме с математика и науки. И идеята е да не правим тези цифровизирани деца още по-цифровизирани. Това е идеята е, че са различни компетенции. Защо нас ни вълнува това в Европейската комисия? Вижте данните в отписа. Харесват ли ви? Да или не? Харесва ли ви информацията, която виждате? Ми не. Разбира се, че не ни харесва. Непосредствените ни конкуренти, говорим за 15-годишни деца, по целия свят, 15-годишните в Щатите и в Азия са доста по-напред от европейците. Вижте тези данни. Нека да изясня какво виждате на екрана. 66% казват да на зададения въпрос. Дали науката и технологията правят нашия живот по-здравословен, лесен и по-удобен. 5 години по-късно, секунда само да разбера коя точно беше годината, така. 5 години по-рано, през 2005, 78% вярват, че отговорът е да, а в 2010 едва 66%. Ние сме в процес на нов евробарометър, с който да проверим какъв ще е отговора сега. Ще видите, че половината от европейците смятат, че науката е твърде могъща, опасна. Тоест, ние сме изправени през огромен проблем на европейско равнище. За разлика от китайците или американците, ние нямаме доверие на науката. Не говоря ние, аз и вие, а говоря ние като средностатистическия европеец.
И не само това. Ние не просто, нашите 15-годишни ученици не са добри в сферата на науките. Това е последните данни, които идваме. Най-актуалните предстоят да бъдат публикувани след няколко седмици. Една пета от учениците в европейските страни са неграмотни, функционално неграмотни, а в държави, включително някои държави, включително и България, процентът е до 40. Знаем, че половата разлика не е от значение в случая, но според нея по-малко от 15% от нашите ученици постигат второ ниво или над второ ниво, но е по-интересно, че момчетата имат повече проблеми, а не момичетата. Е, разликата е ясна, но винаги трябва да се взима предвид, че процентът на момчета, които напускат по-рано образователната система, е по-висок навсякъде, освен в България, където е единственото място, в което момичетата напускат по-рано образователната система. И други интересни данни показват очакванията на кариера в науката по пол нямат разлика. Всичките претенции, че момичетата не искат да се занимават с наука и те са толкова деликатни, имат нужда от помощ. Не, не е вярно. Напротив, те се справят много добре, интересуват се от наука. Фактите го показват. Единствената разлика е, че те се интересуват от по-сложен тип наука. Да започнем това, че информационните технологии изобщо не е наука, но говорейки в общи линии, биологичните науки са доста по-сложни, има много повече фактори и точно натам се насочват момичетата. Момчетата предпочитат да работят с машини, а момичетата предпочитат да работят с хора, което е далеч по-трудно. Трудно. И ние трябва да признаем това и да им благодарим. Друг интересна извадка от Юростат показва положително нещо за България, а именно, че България, както и повечето от източноевропейските държави, успява да заеме по около половината от работните места в хай-тек позиции с жени. Това не е случая в Западна Европа и точно за това там се чува. Да, ние трябва да дадем рамо да помогнем на нашите жени. Не, в България не е такъв случай. Има си и обяснение, а именно, че е свързано с това равенство между половете, което съществува по времето на комунистическия период. И ако половете не са проблем, то тогава какъв е проблема? Икономиката. И отново, България е на първо място сред всички европейски държави по отношение на най-горната и най-долната точка. Тук имаме най-голямата пропаст между най-добре справящите се и най-зле справящите се ученици. На европейско равнище ние гледаме как да помогнем на държавите членки чрез съвети, чрез добри практики. Ние нямаме конкретни директиви. Имаме, можем да окажем единствено подкрепа на усилията на държавите членки. Разполагаме с инструменти, тук са описани няколко, които можете да проверите, ако се интересувате. Друг проблем. Така, извинявам се. Това бяха основните предизвикателства в образованието в STEM. Проблемът беше научното отношение към науката, постиженията и освен това имаме проблеми с преподавателите в тези направления. Това са нашите инструменти, които споменах на европейско равнище и няколко примера за действия, които предприемаме. Вече говорихме за STEAM, с изкуство. И искам да изясня нещо. Това е подход, който цели да се подобри преподаването в предметите STEM по начина, по който традиционно ги разбираме.
има и друг начин. Можем да увеличим интереса в изкуството, освен това. Интересът там и без това е намалял по очевидни причини. Но чрез STEM, чрез технологията, чрез науката и нейната връзка с ежедневния живот, ние можем да ентусиазираме нашите ученици и да ги насочим и към изкуство. Няма да говоря за коалицията STEM, която вече беше представена днес, партньорството между училищата, въвличането на общностите. Ето това е един хубав обобщаващ слайд, в който можем да ние очакваме близкото сътрудничество между петте компонента на нашето общество, за да можем да помогнем при справянето с най-основните ни предизвикателства, които ще ги повторя. Това е, че липсата на доверие на средния европеец в науката. Средният ученик не се справи особено добре. Както видяхте, една пета от учениците в ЕС не се справят. Освен това имаме проблем с преподавателите в тези сфери, в целия Европейски съюз. Да кажем, че ще имаме посланници на науката, технологията и математиката в училище или други алтернативи. Има голямо разнообразие от подходи, по които Европейската комисия се опитва да препоръча на държавите членки как те да се справят с предизвикателствата на местно ниво. Ние знаем, че тази иновативна в кавички педагогика. И тук имам въпрос към вас. Бихте ли, въпросът гласи, регулярното браузване в интернет с цел училищна работа в училище помага на учениците да постигнат по-високи нива на грамотност при четене, както е определена тя от ключовите компетенции. Вярно или грешно е това според вас? И да повторя въпроса, дали търсенето в интернет с цел училищна работа в училище, важно е да подчертаем, че търсенето в интернет в училище ще доведе до по-високо ниво на грамотността при четене. Доколкото видях, много малко хора смятат така, а пък доказателството е абсолютно обратното. Следващ въпрос. Извинявам се. Само да поясня. Друго проучване, което направихме съвместно с други институции, искам да кажа, че информационните и компютърните технологии не са хубави нещо. Напротив, прекрасни са, но не и за повечето ученици, освен ако те не са специално съобразени с техните конкретни нужди. И искам да подчертая ето тази последния ред е, че трябва тези технологии да се използват по педагогически значим начин, а не просто за да се използва някаква технология. Колко от вас биха се съгласили с това твърдение, което гласи, че традиционните насоки от учителя са свързани с по-високи нива на академични постижения в науките, в сравнение с иновативното преподаване чрез задаване на въпроси. Колко смятате, че това е грешно? Изглежда, че повечето от вас смятат така. Какво смятате, че ще покажат нашите доказателства? Виждате ли дори една единствена държава, в която това да помогне? Не. Отново, данните от ПИСА показват, че образованието, насочвано от учителите, е свързано с постижения в науката. Това означава ли, че преподаването чрез задаване на въпроси е грешно? Не, напротив. Това, което искам да кажа, е, че
Това трябва да се прави по педагогически значим начин, защото задаването на въпроси и обучаването по този метод изисква страшно много усилия и от учителя, и от студента, и от ученика, защото ученикът сам поема отговорността за процеса на неговото обучение. И там трябва да се вложат усилия. А повечето ученици в държавите, членки на Организацията за економическо сътрудничество и развитие, те предпочитат да бъдат обучавани. А активното участие изисква много усилия и ние трябва да настояваме за тези усилия. Или с други думи, моето заключение е, че имаме нужда да положим повече усилия, повече да се потрудим, да подчертаем, че това е пътя, по който трябва да вървим. Защото мотивацията насърчава използването на този метод и ние трябва да бъдем в тази връзка, трябва да подходим по-интелигентно към този въпрос. И да се върнем за кратко към този холистичен подход към образованието, който включва ключовите компетенции в тяхната цялост, не просто математика и наука. Но ето, по време на тази чудесно организирана конференция стана ясно, че ние трябва да включим всички предмети и дисциплини, да използваме всички възможности, за да можем да изградим една система за холистично образование и да разбираме света от различна перспектива. И тук в скоби да добавя нещо дребно, хората използват думата креативност. Творчество много често и трябва да бъдем наясно, че в науката човек не може да бъде да подхожда творчески, ако не разполага с познанието. Това е и причината, поради която говорим за за образование въз основа на ключови компетенции. Да, рисуването, учениците обичат да рисуват и се гордеят. Ето, дори и моето 2-годишно детенце се гордее с картините си и ние ги закачаме на бюрата си. Идеята тук обаче е да подчертаем нещо, което вече беше споменато и от другите участници на сцената, а именно некогнитивни основни умения. И аз лично участвам в този процес. Следващата седмица ние ще одобрим по-подробни препоръки от страна на комисията по отношение на това какво означава постигането на персонално и социално образование. И тук са и данните, които го доказват. Отново, от писа идеята, че какво разбират учениците и как те сами разглеждат собствените си познания, тази оценка за тяхното разбиране по време на учене е отключително важна и във всичките държави, участвали в проучването писа, това е свързано с много по-добро представяне. Както казах и отново ще повторя, това е личните и социални умения, заедно с научните и математическите, и точно тях трябва да подчертаем, да им обърнем особено внимание, както казаха и преди мен. И последно ще споделя мисълта ми, свързана с нещо, което се намира на политическия дневен ред на Европейската комисия, заема много важно място и ние полагаме особени усилия. Това не е ново нещо. То е заложено и в програмата на Обединените нации, но смятам, че трябва на ниво Европейски съюз да постигнем координация, защото всъщност ние това правим, ние координираме. И така, ще се радвам да отговоря на всякакви въпроси, може би по-късно. Благодаря ви за вниманието. На техническия стол Беатрис Бутс, директор на PTvT, холандска платформа на Steam.
Can you put up my presentation, please? Thank you. Good afternoon. My name is Beatrice. Здравейте, Беатрис Бутс, казвам, директор на PTvT, това ви е холандската STEM платформа. Благодаря, Владимир, за представянето, защото сега всички знаем, че Холандия не се справя добре в тази област. Затова създадохме и платформата. През следващите 15 минути ще ви кажа повече за нашия подход, за резултат, за резултатите ни, за да се поучите от нашите успехи и неуспехи. Платформата има дълга традиция. Имаше вестници от 1902, където се казваше, че ни трябват повече инженери и математици. С други думи, това не е нищо ново. Затова сме доволни, че Европейския съюз в момента се замисля на тая тема. Явно това е отдавнашен проблем. Но нека да се върнем към Лисабонската стратегия 2000-та година. Много важен момент. Знаем какви са целите в тази стратегия. Целият Европейски съюз смяташе, че има нужда от повече хора с STEM, за да можем да се конкурираме с Китай и САЩ. И ако искаме научна и развойна дейност, точно такива хора ни трябват. В Нидерландия погледнахме бройките, както и преждоговорищия обсъди, бавно нарастват. Общо взето, в нашата държава винаги сме били на едно от последните три места в тази насока, затова три министерства в държавата решиха, че най-после трябва нещо да свършат по ситуацията. Икономиката, социалното и образованието. Затова решиха да координират една стратегия, така наречения план Делта, защото ако ние имаме голям проблем, правим план Делта. Имаме проблем с водата, направихме план Делта. И за това и за STEM направихме план Делта. Виждате какви бяха целите. Общо взето 2004-та успяхме да подготвим стратегията, плюс програмата JetNet. Компаниите я направиха 2002, но за нея ще говоря по-късно. Защото ако компаниите искат да правят нещо, доста по-бързо реагират от правителството. Платформата се разви през годините. Първият период беше от 2004 до 2010 с Делта плана и много пари. След това подхода топ сектор. Гледаме кои са най-печелившите отрасли и там вече са нужни тези кадри. Водоснабдяване, енергетика и вече от 2013 до сега така наречения технологичен пакт. Той се разви от по-ранните фази на нашия подход. Вече се концентрирахме към публично-частно партньорство, обществени фондове, но и частни инвестиции, за да можем да включим повече на регионално ниво заинтересованите, така че хората, които завършват своето образование, да намират все пак някаква реализация на пазара на труда. Сега сме се поставили цел 40% от завършилите от професионално образование и висше образование да имат степен в STEM. Защото в 2000-та само 15% имаха такова образование. Сега се катерим бавно нагоре. Скоро ще получим и новите данни, защото ако искаме да сме иновативна страна, ако изнасяте много, в края на краищата имаме големи компании като Shell, като Philips, не може само 15% от населението ви да имат STEM образование. Това ще доведе до бъдещи проблеми. 2019-та
се стартира нашата платформа с обществено частно финансиране. Технически компании участваха, така че националната ни платформа в момента е на ПЧП принцип. Ако погледнете старите подобни платформи, там принципа не е такъв. Явно това е нещо, като бъдеще ще се развива. Преди имахме страшно много разпръснати проекти. Не винаги се знаеше кой какво върши и какво е качеството. И точно за това ни е нужна платформата. Не само да активираме хората, но и да имаме и координация. В тази наша роля търсим подхода, верижния, с други думи, да тръгнем от ранна възраст, начално образование, основно, средно, професионално и вече висше. Независимо дали университети с приложни дисциплини или с фундаментална наука, цялата верига на образованието, от ученик до студент и така нататък, трябва през цялото време да се прави нещо, за да се насочат хората към STEM на всяко ниво. Защото знаете, че обикновено хората отпадат най-много в средното образование, в регионите, защото не навсякъде е същото, но по регионите няма роля за правителството централното. Защото там само логистичните сфери са покрити от центъра. Ние искаме по-сериозно публично участие, защото ако иска региона повече компании на своя територии, то трябва да търси по-добра образованост на населението. След това търсим и приемственост, ако нещо работи, да се опитваме по-бързо да го приложим и на по-висока степен. Защото нещата се променят бавно при нас в образователната система, в правителството. Значи, правителството 4 години правеше план, а прилагането на един план е много по-дълго и трудно. Защото да, хубаво, имате план, имате мисия и какво? Трябва да се започне работа. Нямаме вече време. Трябва наистина да приложим всичко на практика. Тази платформа би трябвало да помогне, защото платформата отначало беше временна, но ето вече 2020 идва, още я има. Ако искаме да променим културата, навиците на хората, е необходимо много време. Значи, трябва да имате устойчивост. Другото, което правим, е да съберем познанието на куп и да го разпръснем сред хората, които се интересуват от дейностите, за да може стратегията да се развива по-бързо, да е основана на реални изследвания, защото изследвания има. Те са предимно по места, но обикновено институциите, училищата нямат време да прочитат резултатите от тези проучвания. А има и международни такива. Те също са интересни. Трябва хората да се запознаят с тях. Ето ви малко резултати. Значи, 2000-та година, под 20%, това е във висшето образование, сега много бавно се приближаваме към 40%. Основният фокус на Лисабонската стратегия беше повече STEM във висшето образование, което означава, че ние трябва да се съсредоточим върху средното, особено професионалното, защото ние нямахме фокус върху професионалното средно образование. Това е скорошно явление. И затова инвестираме в това ниво, за да може вече да има захранване и за висшите училища. Така че ще отнеме известно време, за да получим по-добро цифрово изражение на усилията си. Вече качественото въздействие на нашата работа. Виждаме, че ПЧП стават нещо стандартно.
новото нормално, както му казваме, в основното и средното JetNet. JetNet и TechNet, защото и частни участници компании от част на 2002 започнаха нещата да покажат на децата какво може да се постигне с STEM, защото децата в училищата имат много неясна представа какво е това STEM. И как се яде. Едва ли не са много скучни нещата там. Те не знаят какви професии могат да получат, ако получат такова образование. Те им обясняваме. Ако гледам схемите на Владимир, като ни даваше ключовите компетентности, пак изглежда едно скучно такова. Няма нещо лично. Човешкото липсва. Там плюсове, минуси, това. А ако искаме да развием бъдещето, трябва дори тези картинки да има нещо човешко, да има фигури човешки вътре, за да може да се идентифицират децата с това. Затова направихме това партньорство JetNet и TechNet в средно образование, за да им дадем по-ясна представа на учениците как могат да печелят от сферата STEM. НПО-тата също участват, Greenpeace, те имат нужда от инженери, например. С други думи, не говорим само за големите компании, говорим и за малките и средни предприятия, и в обществената администрация. Сега, някои нови неща, които започнахме, пилотен проект, наречен хибриден преподавател, защото по цяла Европа е много трудно да намерите добри преподаватели, особено пък в STEM. По език също. И ние го имаме този проблем. Опитваме се да го решим, но хората искат да сменят работното си място. Те не искат цял живот за голяма компания или за правителството. Искат да речем да станат предприемачи от време на време. И има хора, които се интересуват от професията. Едва ли не 30% от населението беше покрито. Питаме дали се интересуват. И хората казват, добре, не за цял живот, но 2-3 години или на непълно работно време, да го комбинирам с друга професия. И това е основата. С други думи, ако имаш някаква степен, да получиш някакво преподавателско обучение, така че като имаш опит, от време на време, ако ти се отдаде възможност, за кратко време да преподаваш. Естествено, не ставаш учител за 2 дни. Необходимо ти е, да речем, 3-месечно обучение и може да започна така с малки, да речем, гост преподавател, не иде. И вече да ги вкараме и в различните културни среди, около и в училищата. Защото при нас това очакваме от бъдещето, защото големите организации, особено синдикатите, казват, че всички преподаватели ще трябва да бъдат хибридни. Не съм сигурен, че това е възможно, но поне като начало това ще бъде добра идея, а за бъдеще ще видим. Така, STEM в нетехническите отрасли, в изкуството, например. Това, което го наричаме STEAM. Нашите съграждани казват, добре, да, то STEM така или иначе е креативно. Правите нови неща. За нас това изкуство, за да е STEAM, вече го има. Ние за това му викаме STEM, а не STEAM. Но има много хора, които в правителствените, да речем, сектори се учат да работят по-активно в и с STEM, да получават повече знания. Така че не само да имаме само 40% с техническа степен при завършване, но тези, които са останалите 60%, да имат малко повече познания и умения, свързани с STEM, информация за STEM, защото това е изключително важно за всички. Особено когато учите икономика, например, а много хора при нас учат икономика. Вие, ако нямате умения по STEM, те няма да намерят работа. Защото вие все пак имате нужда от работници, които да разбират
И от математика, когато се занимава с економика, нали? Здравеопазването също, там технологията става все по-важна. За други думи, пак ли е необходимо STEM умения? Подходът ни е бил разгледан от няколко страни и подобряваме се, макар и бавно. Би трябвало през следващите 5 години бройката, която търсим да расте. Обменяме естествено информация с, да речем, датчаните в Холандия. Също имат подобна платформа, така че споделяме, учим се един от друг. Всеки си подбира това, което смята, че ще му бъде полезно и за региона, и за държавата. Радваме се, че Европейската комисия ни подпомага и сега вече ще инвестираме и в платформите за професионални отлични резултати. Това ще е от мен за сега. Мога да говоря с часове за специализирани проекти, но ако влезете в нашите уебсайти или се свържете с мен по LinkedIn, винаги ще се опитам да ви помогна. Благодаря ви. Шесто представление. Танцът като път към познанието. Милен Петров и Марина Попова от София, България.